недоволствата от всички посоки, има такива по отношение на бюджета за следващата година, наричат зърнарите или зърнопроизводителите, тук зависи какъв нюанс кой употребява, най-субсидирания бранш. Оттам вчера заплашиха с протести, защото не виждат конкретни пера и предвидени плащания за проблеми, които твърдят, че са много сериозни. Първо, себестойността на продукцията, второ, помощите свързани с войната в Украйна, трето, средства, които трябва да осигурят унищоженото и без друго напояване на големите земеделски площи в цялата страна. Мисля, че има и други искания. Ще включим сега Илия Проданов, той е председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите, за да чуем конкретно, господин Проданов, в първо, второ и трето, какво не е изпълнено в бюджета, което вие искате да видите и наистина ли се готвите за протести? Добро утро, здравейте! Добро утро и на вас, и на всички зрители. На първо място, нашето недоволство е породено от проекто бюджета, който беше публикуван преди няколко дни. В него за сектор земеделие не е заложено нищо от това, което Министерството на земеделието е поискало. На първо място това е инвестициите в хидромелиорации, в възстановяване на напоителната инфраструктура. Министерството на земеделието изготвиха 4-годишен план за възстановяване на тези напоителни системи, само че тези средства ги няма заложени в бюджета. Няма ги също така заложените в бюджета средства за помощта във връзка с войната в Украйна. Няма ги и перата за съфинансиране на кризисния резерв от Европа, както и някои други по-дребни плащания. Големия проблем тук е, че... Колко е минуса от това, което очаквахте като сума общо за всичко? И ако се сравни с сегашния бюджет, нещата много по-зле ли са в новия, или имате предвид, че обещани добри неща за напред няма да се случат и ще останете на същото ниво в недоволството си и в недофинансирането? Всъщност в момента в бюджета има заложени само разходите, които държавата ни е длъжна да направи по така нареченото европейско финансиране. Всичко друго го няма в бюджета. Няма ги и тези суми, които бяха тази година изплати държавата във връзка с нашите протести, които направихме в февруари месец. Тоест ние се връщаме в изходната позиция от миналата година, което със сигурност не е правилно. Другия голям проблем е, че всички политици и абсолютно всички хора от изпълнителната власт казват, че водата и напояването е приоритет. Само че едно нещо е приоритет, като бъде заложено в бюджета. В момента такова нещо няма в бюджета, така че или трябва да кажем, че не е приоритет напояването, или трябва да бъде заложено в бюджета. Сега за напояването то и вода няма. В смисъл, виждате каква е ситуацията в страната, но извън това, там какви пари трябва да бъдат дадени според вас? Какви пари са ви обещавали, пък не ги виждате в проекта? Тук е важно да уточним, че всъщност напояването не е самото напояване, а точно съхранението на вода и инвестициите в това България да задържа водите си, а не те да изтичат в други държави. Да, и каква е инвестицията, която трябваше да я има в бюджета? Министерството на земеделието изготви план за 1 милиард и 200 за 3 години напред, т.е. 400 милиона лева на година. Трябва да бъдат заложени. Добре. За какви площи говорим като възможност да бъдат напоявани по този план 3 годишния? На базата на счета за 3 години площи трябваше от 300 хиляди декара да стана 2 милиона и половина. Извинявайте, от 300 хиляди до колко? Просто прекъсва. До 2 милиона и половина декара. До 2 милиона и половина декара. Разбрах. Добре, а по отношение на помощта заради войната в Украйна, там какви пари според вас трябваше да бъдат предвидени и защо трябва да продължава всъщност тази помощ за зърнопроизводството специално? Тук не говорим за зърнопроизводство, говорим за целия земеделски бранш. Парите са общо 600 милиона, като до средата на годината 300 милиона трябваше да бъдат заложени. Трябва да продължи, защото в цяла Европа държавите продължават да изплащат тази помощ и ще продължават. И ако Европа удължи регламента, България, ако не заложи тези пари в бюджета, може да се стигне до ситуацията от февруари месец тази година, която никой не иска да... Другите страни членки заложили ли са ги по начина, по който искате тук да се заложи, или не сте имали време за сравнение?
със сигурност ще са заложени в бюджетите на държавите, които ще изплащат, защото към момента няма сигнал за протестиране от страна на колегите. Общата сума, ако съберем всичко, което казахте, обещавано и залагано за напояване, помощ за Украйна, мисля, че и друго нещо имаше изброено. Колко... Да, може би около 700 милиона. 700 милиона са в минус от това, което е говорено преди това. Разбрахте ли от министъра ли идва проблема? Той ли не е направил необходимото? Вашия министър, земеделския, или с госпожа Петкова не успява той да се разбере? Министър на земеделието е направил необходимото и е дал исканите средства към Министерството на финансите, плюс анализа и разчета защо трябва да бъдат предвидени тези средства. Министъра на финансите слушах много внимателно изказването на госпожа Петкова относно бюджета. Тя каза, че в разходната част всички са еднакво недоволни, само че когато от толкова много поискани пера земеделието не е вкарано с нито едно, не говорим за еднакво недоволни, а говорим за липса на баланс. Така че балансът трябва да бъде намерен и наистина, отново повтарям, едно нещо е приоритет, когато го има в бюджет. И накрая, ако тези минус 700 милиона не станат плюс, защото вие знаете, че по сектори всеки иска пари и още, ако може, какво ще протестирате пак така или пак с тракторите? Как? Дано да не се стига до там. Ние искаме срещи следващата седмица с парламентарните групи и тези срещи ще се осъществят. Надявам се да намерим решение на проблема, плюс няколко законодателни инициативи, които също са доста забавени вече във времето и трябва да обсъдим с парламентарните групи. Така че се надявам да намерим решение да не се стига до ефективни протестни действия, още повече пък сега между празниците, когато се приема бюджет. Вие за толкова скорошен протест имате нагласа, така ли? Ами вижте, бюджета така или иначе ще бъде приет, ако това нещо бъде заложено след това е след дъжка чулка. Добре, да, топката ще бъде вече на терена на Народното събрание. Благодарим ви, господин Проданов. Време е за новините.